Песни, танци, офроуд състезание и народни борби цели 3 дни. Така Глоджево отбеляза 12-та си годишнина, откакто населеното място е обявено за град. Всеки път интересът към празника расте, похвалиха се от местната управа. Какво се промени след като Глоджево стана град? Като цяло града в Глоджево трябва да дойде от мисленето на хората, от съзнанието. Иначе като град или като село не е чак толкова важно дали е град едно населено място или село, важно е съзнанието на хората. Десетки се събраха на офроуд състезанието. В надпреварата се включиха петима участници, които трябва да овладеят мощните машини под остър наклон в дълбока вода и кал. Въпреки опасното трасе, в състезанието ще участва и една млада дама. За първ път ще карам. Возила съм се иначе. Адреналина е жесток, много е готино. Смятам, че ако ти се качиш, ти ще се зарбиш. Адреналин в кръвта и шофьорски умения са основните качества на добрият състезател в офроуд над преварата. Високо проходимият автомобил се поддържа скъпо, но се заслужава за тръпката. За мен е жена, която знае какво прави, кара много по-добре от мъж. Сега другият въпрос е, че има и други, които не могат да карат. Тя има желанието, не се притеснява, не се страхува от наклони, не се притеснява, че мога да се обърнем някъде. Единствената жена сред участниците изпревари всички на финала. Тя получи 600 лева награда. Останалите си тръгнаха с поощрителни отличия. Те бяха категорични, че до година отново ще покажат шофьорските си умения.